И какво става, хора? Аз съм Пламен и в днешното видео, като сте разбрали от заглавието и от thumbnail, ще играем 8 балпо и ще се правим на нуб в играта. Демек, ще се правим на слаби, да не можем да играем. Да, нека започваме, ще ги тролиме. Да видим. 11 левел. Не, така ще разбираме тонките. Нека провериме. Какво ще стане, да видиме. О, това е хакер. А, не. Ето е така малко. О, вкарахме! Аз в принцип на играта съм много добър, изтриха ми акаунт, който съм 700 левел. Е, така ще направим на рандом спина. О, така. Трябва да се правим на много слаб. И накрая ще ги изнесеме просто. Мислим, че аз като се правя на слаб, то е малко по-слаб. Сега за този удар ще се стегнем. Вот така. Сега, като пропуснем печагата, ще се стегнем. Е, така ще ги правим. Пропускаме няколко и се стягаме. Какво става? Помислих си, че някой ми влиза в акаунта. Добре, да се стягам. Защото за ми хубава щека. Мале, за малко. Това дали ще мога да я вкараме в среда. Питах се нещо невъзможно за мен. Нека го видим. Извинявам се, гайс. Но това май прави същия челендж. Ой, това прави същия челендж. Ама защо така ме изкарва от играта, не мога да разбера. Добре, дайте му каме тогава Epic Game. Ай! На мен ли от това ми беше целта по принцип? Да удара с лилавата. Да удара червената към лилавата, да извинявам се. Аре дай Epic Game, бе, слабак. Гайс, знаете ли, че това е най-слабият човек in the world? Гледайте. И сега няма направи текшот на баса. Дали, бе? То одобрите.
Добре, аре долу среда. Какво? Главата съм направил спина като хората. Ето ма умен ли? Сега ще вкарам нормално на база пари. Дай. Добре, аре, сега тая пропускат от 100% и ги започваме. Аре, почва много се топиш. Така. Почнахме се лигавихме се малко. Сега е време да го направим на хърка. Добре. Найс. Добре, първият опонент. О, че имаме за 5000. Да играем. Преди малко загубих за 1 милион, затова съм с толкова малко пари, сега се нерва. Добре, аз разбирам. Сега се правим, но някакъв спин ще направим. Така. О, така. Алтерио се разбиха перфектно. Ето е така ще направим. Това не значи, ако пропусне, ще му се стъжни живота. Май не го осъзна. Добре, айде, правим го така. Ако пропусне, направо го започваме. Само спираме да се лигавим, не го започваме. Или ако вкара бялата или там, нека го направи. И мисля, че това ще е трябва да приключваме. Че това ще бъде момента да го приключим. Да изтрием играта на братлета. Добре, много си сила за лилавата. Ой, какъв съм слаб. Ма как няма мине тая, бе? Само е перфектна. Нищо. Точно с 50 коня сме. Добре, още е така. Гледате ли?
Добре, то от началото ще трябва да приключваме кариерата. Добре, какво брат? Трябва, брат. What? Не, брат, защо всички са толкова вързани? Да. Ама той си ги наглася даже ли, бе? То да не е от най-добрите. Няма много такова много начало. Фу! Ой, така ще направим. Не така. Ето. Няма да направя от началото го почваме. Така ще направим, че не знам какво се случва. О, да. Какво? Какво става? Следа да ми баннат акаунта. Как аз играя? Не направихме ли така? Айде сега като пропуснем вече се стягаме. Нека видим какво ще направи. Добре, тая карата беше лесна. Да, ще вкара и тая лесна. Ще го видим след малко. Добре, бе, за какво така ми изкарва и го от играта от мисъл? Извинявам се много. Ама и аз не знам какво се случва. О, мисля, че та не може да я вкара. Добре. Сега започваме вече стегнато. Не. Ще го направих. Моя работа. Нека му видим профила. Не, чак. Кой знае какво? Какво? Само аз ли не разбрах какъв спин направи то? Да завършим ли с един трикшот? Добре. Добре. Да, абонирайте се за канала, дайте лайк на видеото. Айде, това е последна игра. Мала за малко. За много малко. Ама последната игра ще се направим нормално. Мога
да отясна, нали? Ей, съдбелата. Какво ще кажа за този трикшот? Нека му видим правила. Има пръстен на Лас Вегас реално. Ето ви моите пръстени. 6 на Лас Вегас, 7 на Майами. Не играя кой знае какво. На този аккаунт съм изиграл 2800 игри. Вау. Пишете в коментарите, искате ли да създам мой клон в играта. То лут ли бе? Той пича паникна. И завършваме. Сега трикшотче. Еми, какво се прави? Такъв е живота. Просто живота е такъв. Ама ако я бие така, много ще съм благодарен. Еми, не успяхме. Тук какво правим, брат? What? Не. Ама аз ли съм най-слабия на играта, или? Мисля, че това е малко по-слаб. Еми, не завършихме видеото с победа. За какво да се прави? Добре, хора, това беше от мен за това видео. Довиждане и до нови срещи!